Със седмичния преглед на събитията в Никополската епархия слушаме Росица Златева. На 6 януари по появление много от тенорите на Никополската епархия бяха обслужени тържествени литургии за празника. Тенорите Алсите, Трънчовица, Плевен, Бърдарски герант, Варна, Велико Търново. Николкотър се навършиха 20 години от епископското ръкоположение на монсеньор Петко Христов, който бе сирополисан от свети Йоан Павел II във Ватиканската базилика Свети Петър през 1994 година. На 6 януари свещениците от Никополската епархия започнаха да благославят семейството тенорите. В момента отец Стойко Димов отслужва благослов на семейството тенория Свети Йосиф в Бърдарски герант. Отец Красил Каваленов в тенория Света Дева Мария на Броеницата в Велико Търново и блажен Евгений Босилков в Габрово. Също благослов за тенория Пресветов Алексей Тихонов в Силия, дякон Владислав Томич. Първи започнаха благослова на семействата тенория Свети Павел от Кръста в Русе. Отец Валтер Гора благославя русенските семейства от деня на свети първомъченик Стефан 26 декември. Тенория непорочни децата на Дева Мария Форей, отец Енцо Биклериков също започна благослов на семействата. На 8 януари тенория Света Ана, село Малчика, се проведе второ ниво на формация за членове на духовната общност на възкръсналия Христос в Галилея. Тема на обучението бе пътят на надеждата. По време на което се разглеждат 8-те блаженства от Евангелието. Обучители на второто ниво бяха Ана Димова от тенория Варна и Маринела Баленкова от тенория Света Ана. В неделя 11 януари във всички енори на Никополската епархия ще бъдат отслужени тържествени литургии за празника Кръщение Господне. Литургията за празника в катедралния храм Свети Павел от Кръста в Русе ще отслужи анорийска свещеник от Валтер Горе в 10 часа. Тенория Света на село Малчика ще отслужи от 11 часа на Гамбаторка за благодетелите, за Каритас и за народа. За Радио Ватикан предаде Росица Златева. Четене от Светото Евангелие според Марко. В това време Йоан проповядваше, думайки: след мене иде по-силният от мене, на когото не съм достоен да се наведа и разбържа ремъка на обущата му. Аз ви кръстих с вода, кръстих за свети. И в ония дни дойде Исус от Назарет, Галилейски, и се кръсти от Йоан в Йордан. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят на ръката и духът, като дълъг, се слиза върху него. И глас иде от небесата: Ти си моят син възлюбен, в когото е моето благоволение. Това е Слово Господне. Брати и сестри, днес е празникът Кръщение Господне, в който завършваме периода след Рождество Христово, а от тук ще започнем обикновеното време. Днешното Евангелие ни представя един голям парадокс. Светия Дух и Бог Отец по тържествен начин потвърждават божествеността на Исус, докато Той, един напълно обикновен човек, приема кръщението на покаянието на свети Йоан. През целия живот Исус не се показва толкова велик, колкото думите и жестовете на скромност и смирение. Това е важен урок за нас, които гледаме на света все с други очи. Последваш Исус означава да тръгнеш по неговия път на смирение, т.е. наистина. Марко само в 2 строфи разказва за кръщението на Исус. И това скромно представяне е в унисон със смисъла на събитието, което днес отбелязваме. Die Gläubigen wissen gar nicht mehr, was ist jetzt katholisch oder nicht. Da muss man, glaube ich, noch vieles lernen. Und in dem Sinne, glaube ich, ist es noch ein bisschen hin, bis alle im Franziskusmodus sind. Unser Buchtipp: Jürgen Ehrbacher, ein radikaler Papst. Die franziskanische Wende. Das Buch ist im Padloch Verlag erschienen und kostet 20 Euro. Auf unserer Webseite radiovatikan.de gibt es alle unsere Meldungen und Berichte in ausführlicher Form zum Nachlesen.
Gudrun Seiler verabschiedet sich ganz herzlich als Gestalterin dieser Sendung und sagt Danke fürs Zuhören. Hier ist Radio Vatikan. Laudetur Jesus Christus.